Пак ти жегата и преди да ще бля, пак се намуха. Хайде сега всички да Майка ти дупка да еба. защото ще ви водим на какво? Доста дай! Ми като даде очевидно го да спасяваш, бе! Знам си мога плувам! Не може да плуваш! Ми аз мога, ама не искам си цапам краката сега, разбираш! Давай, слизай! Иначе, да! Ей да има, ти самообранци да има! Майка му стара, той се остави вече, бе. Мамо стара. Тя такова накара са мокра само. Такова накара са мокра. Връщай боя. Тесно обранци, да е. Нищо не може да свършат. Дайте ми тука. Дайте ми тука. Какво пак да го цапа? Тесно обранци, новобранска работа. Продължай да гледаш, някой те отдай ми кажи, чуле.